Би било добре да следваме новите ни братя от татък океана с материалните им възможности, с всичко останало. Би било добре да търсим милитаризъм, но ние не може да се откажем от правото то да бъде право. Палим, пак я радим, лилави глави май садим. Вземи чарли, какво си искам се правим. На цицка зърненцето чакам не жали. Бразиш да чакаш, идвам жено вкъщи. Ме каниш, бързо се палиш, време не хави. Ти берото, аз па шапки ще сварим, няма те бавим. Само поведеш да се влезеш, да го гариш, за да може бързо да забравиш, като пендъл за награди. Мани, барам чужди мадами, бе общави, ходи около кореоки, ско забави, тази иска изненади. Но аз не съм навин, татин галю с десери мустачки. Фуми демонстрира задни части, с прашки, пачки, пращите и храсти. Леко не кажеш лице, задай с некоя рима. Качи мисля на жаргона, студени билички за моите фенове, пием за трима. Не ме пипай, ти си бунта, не искам да си кажа здрасти от твоите ръце. Не се надувай, ти си духа, не гушкам тоя да го носи чужо лице. Не се натискай, не те искам, ти не можеш да докоснеш моето сърце. Правиш ли се на много умен, време е да гушкам само моето момче. Тия, които рапират за гарантия, питам аз уния, които се намазаха на нашата филия. Продължавам за тия да пият тия Мария, на нас и водка ле библия нула. Вие ли нацапахте чашафо бял? Ние ли с канабис почерпихме тоя цар? Чекам време да мине да видя тоя кяр. Бато вен с оски претенции към моя стайл. Боже ще е предладея, тапа драпа да захапе чадела на трубадура. Тя не се отказа тази карикатура, да лапа хляб, 50 лева дира на моста да намеря моята дева. Пием, пеем, пушим, хъсталата сушим, мадами гушим и душим, а и себе си ще избушим. Боже, давай надолу порожен, пето хрини вдигах веща, но е време вече да си хода в надежда. Надежда, надежда. Не ме пипай, ти си бунта, не искам да си кажа здрасти от твоите ръце. Не се надувай, ти си духа, не гушкам тоя да го носи чужо лице. Не се натискай, не те искам, ти не можеш да докоснеш моето сърце. Правиш ли се на много умен, време е да гушкам само моето момче. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Добър вечер, Ганю. Царя на овчарите прави кавали на талибаните при халите. Определени хора кълчат кълки за тънки кинти. Кораба потъва, снимай ги. Кой е Десперадо, кой е Трейнспотинг? Пусни телевизора, кой е то гей спотник? Народа ходи да чуе мелодия. Какво те води на тая хомо пародия? Отби вдясно, тия се опасно нещо. Хила се, но не е смешно, много е ясно. Момичето ми вика шейда на Босфора. Викам, не е истина какво стана на постата. Късно е, кажи ми кое е това шосе. Не ме лъжи, че си 1280. Цел живот съм бил на щайга, бат, казак, описи райбер. Лека нощ, Алцхаймер.